Динамиките, не динамиките, ами штрихите. Нали знаеш штрихите? Дали са така? Обаче тук, защо ли гато? Така ли ти каза госпожата да свири? До, со, ми, ре, до. Не. Ами що го свири? Легато. Абе, аз мисля, че миналия път ти го казах, че това диминуендо въобще не ми харесва. Да. Госпожата ли ти го иска или Не. ти понеже го изпълняваш? Не. Значи... Значи можеш малко да затигнеш тук. Да се върши до мажор. До мажор не, първо не е минор, нали? До мажор е такава много сериозна тоналност и много категорична, много... Ла мажор също е много весела. Ла мажор е весела, до мажор не е весела, до мажор е... Аз съм първенец, все едно казва. Разбираш ли? Със самочувствие трябва да завършиш. И така като... Тези не бяха никак лоши, само тук в началото малко ги смачка. Обаче, ето като почнеш от тук. Виж как се изкачва. После същото се повтаря. Всъщност слушаме, виждаш ли как слушаме мелодиката? Когато върви тук... Виждаш ли как се изкачваме постепенно? Това по-тихо. Все едно се чудиш, в която тоналност да отидеш, накрая кажеш, ама аз съм до мажор, бе, какво се чудя? Я да го покажем хубаво този. Къде да започнем? Айде да започнем от последната част. Ама що така? Не, айде, много ще почнем. Я само това изсуди. Айде пак. Трябва си готова да тръгнеш. Значи виж, тези вървят, не са тези най-важните. Разбираш ли къде ти е опората? Добре, айде още веднъж с двете ръце. А знаеш ли, от тук трябва да слушаш дясната ти ръка, а не лявата ръка. Да, точно така. Обърка пръстите пак. Дай миналия път го направи, а? Защото ти слагаш четвърти пръст долу и не ти стигат пръстите. Значи тук слушаме дясна ръка. Сега го направи да слушаш дясна ръка и веднага стана по-хубаво. Още веднъж. Значи това се го остави тук и да, до, ре, ми, фа, ми, до, ре, ми, фа. Разбираш ли? Да. И сега. Кое? Тук. Два пъти с... Не, ми тук... Свириш два пъти с първи пръст ли? Не, просто ето тук долу е отделно. И се объркваш. Добре. Ще го свирим, докато го направиш, да не се объркваш.
Сега кротко почвам. Ми, фа, ре, ми, до, ре, ми, фа, сол, ла. И фа, сол, ла, си, до, ла, си, сол, до, сол, до, да, съвсем малко, тук е хубаво да задържиш темпото. Добре, след цялото. Ми, до, ре, ми, фа, ре, ми. Тихо почваме тук. Добре, почваме от начало. Тук го направи тихото, а тук забравя да почнеш малко по-тихо. Ако не е пиано, може да е мецо пиано, нали, да не е прекалено тихо, но да бъде по-тихо, отколкото си завършила. Добре, съгласна съм. Що така? Що го харесваш този пети пръст? По-леко е долното. Не. Нещо почва да се гонят като пияно. Моряк. Не. Двете ръце заедно трябва да станат. Вижте, значи, ако го нямаше украшението, ще да бъде сол. Разбираш, а не нещо почва да не знаят къде стъпват. Не, аз понеже го казвам отстрани. Просто това трябва да го слушаш. Двете ти ръце да свирят заедно. Ето е. И пак. Не, ето вече тази избърза. Така. Просто трябва да внимаваш тези да са ти заедно. Да се съсредоточиш да са ти заедно. Когато се съсредоточиш, всичко е наред. Айде още веднъж. Трябваше да държи. Раз, два, три, четири. Поне 4 времена. А той има и корона. Но поне 4 времена. Две, три, 4. И тогава чак го пускаш. Да ги изненадаш. Защото всички ученици са разкът тебе. Ти пак сега малко го задържа. Предния път и край. Дълга нота е написал Бах. Дай да му се обадим по телефона да му кажем да го отмени. Може ли? Не може, нали? Значи, добре,
Чули сега колко стана хубаво? Да. Забелязваш ли? Ето го тук. До, со, ми, ре, до. Че това си прилича. Нали малко? Нали малко се прилича с тази част. Да. И както я свириш тази там, тарара, папара, папа, и така. Много ми хареса както го направи. Значи от тук внимавай, слушаш силно лявата ръка, трябва да слушаш повече дясната ръка. Да. Нали? И става по-хубаво. Сега го направи това тихото и веднага стана. Някак си почва да си разговарят. Ето тук си, там, пир, или това. Си, вот, си, също прилича там, там, та. Малко си приличат тези крайчета. Да. Ами, ако така го свириш всичко да... Значи, първото е това. Видя ли като внимаваш как стъпиха заедно двете ръце? Винаги трябва да се това. Просто да не е такава каша. Нищо, че те се имитират, заедно трябва да свирят. Никой такива. Значи, това е само въпрос на уши и на внимание. Просто двете ти ръце да свирят заедно. Добре. Има ли нужда да го повтаряме или всичко ти е ясно? Всичко ми е. Сигурна си обаче, че ще го направиш. Добре. Сега сме на господин Колалов или Клеменци.